Като дефиле ще се насладим на колекция цвят и светлина на модния бранд By Lu с дизайнер Лиляна Петрова Лулу. Winter fashion, winter fashion, mixed by Moscata, mixed by Moscata, mixed by www.djmoscata.com. Дизайнерката Лиляна Петрова Лулу и By Lu представят цвят и светлина, колекцията, която не се носи, тя се притежава. Когато цветът се превръща в оръжие, платното в сцена, а модата в манифест, се ражда By Lu. С подписа на Лиляна Петрова Лулу, артист по душа и революционер в стила, новата колекция не просто облича тялото, тя разголва духа. Колекцията е мощна художествена провокация, вълна от цвят, светлина и експресивност. Всяка дреха, всеки шал е като картина в движение. Импулсивна, жива, многопластова. Това е изкуство, което не виси в галерия, то ходи, танцува, съблазнява. То сте вие. Аутфитите на By Lu са за онези, които не се страхуват да бъдат видени. За тези, които говорят без думи, с текстура, с форма, с усещане, с смелостта на багрите, с енергията на светлината. By Lu не следва тенденции, тя създава нов език на визуалната емоция. Добре дошли в света, в който модата е изкуство, а изкуството – начин на съществуване.
Аплодисменти за колекцията "Цвят и светлина" на модния бранд Байлу и за дизайнерката Лиляна Петрова Лулу. Why